Атанас Далчев. Той е сред най-видните български поети и преводачи. Автор е на поезия с ярко философска проблематика. Успешно завършва педагогика и философия в Софийския университет, където развива интерес към литературата и културата. Дебютира в поезията с стихотворния си диптих «Залези», публикуван в ученическия вестник «Фар», а по-късно излиза първият му сборник «Прозорец». Далчев не се стреми да бъде харесан и не се влияе от предпочитания на обществото. Нещо повече, с упоритост и творчески нюх той се умява да проправи път на своите стихове, които след това ще повлияят на българските творци. Удостоен е със званието «Заслужил деятел на културата», получава знак почета, наградата Готфрид фон Хердер на Виенския университет, званието Народен деятел на изкуството и културата и орден Народна република България, трета степен. Душата му отлита през прозореца на времето, но не си отива. Прочетете стиховете му и ще я видите през стъклото на изящните му строфи.